Ще го пуснем. Е така ли сме, прав ли? Че е така са. И мача свършва. Следващата кой играй? Следващата кой играй? Митко играй с... Това е същата си работа, може да стане. Ако вземем двойката с Каско. Аз там, ма нямаш. Каско, Бескович. Тук е зад коментар веднага. Кой гледа, кой не гледа. Стъвка, не? Гледа. Той тук този телефон не фаща, бе, да е. Къде да ида? Някъде назад трябва да не при цялата маса. Там мислиш, че да видиш, то някъде. То не е близко тук. Трябва да ида и там, назад. От тук. Не бе, той като седна... Чай да ви като седна? Не фащам цялата маса, бе. Така я фащам, бе. Седни, ако искаш от тук. Та двойката е опасна. Тази двойка е опасна. Ама на двойки се играе по-лесно срещу зъби. На двойки по-лесно се играе срещу зъби. По-лесно, защото... Имаш партньори, ти би само сервис в едно поле. Да, не може да си разиграе комбинацията. Да. Само трябва да гледаш кога върти ракета и това е оттам нататък. На сервис. Браво, Мишел. Браво, Мишел. Ще показвайте долу пръстите под масата. Като покажа, сигурно ще се заучил някаква комбинация двама. Да ги дразниш. Да се чуят кой става, не? Не, да викат кой ще бие, как ще бие, кой ще бие. Аса. Това е завъртя малко. Да. Wow.
да. Крачка от китката само. Да, и я насочва където иска. Да. Играй само на битка, цялата маша кажи си. Като му навърти на тоспен на форхенда, бяга от форхенда си бяга и на битка прави блок. Да. Е така ръка. Чат. Две топките ги направите. Две топките ги направите. Ракети. Камшик много силно за мен. Даже не замахва толкова. Браво, бе. Луди разигравания. Луди разигравания. Батро си по-малък ли е от тебе? Кое? Батро си по-малък ли е от 2 тебе? години. Ти не играеш вече, не? Не играеш вече. Не, аз съм деградирал вече. Аз не съм играл 50 години, Охо. 52. Що така се оставил без да играеш? Защото съм треньор. Той няма с кой да играеш, да. Не, няма, бе. Не, аз само партнирам. Аха. Предлагам, уча това, ще направим така. Не съм играл с геймове, състрадал. Те ме бият тук децата. Да, бе. Нормално на тези години. После аз не виждам топката. Да, той това го има. Царите са ни минус 2,5, това е плюс 3,5. Големи. 6 диоптера Да. разлика. И с Бетина партнирам, като мината тук на форхена. И чезва топчета. Не мога да чеда. Защото минавам на прозорчета, на диоптите прозорчета отдолу да. и той веднага го губя. Тя се пречупва, светлината. Да. Не мога. Да, дразна ги там, да бия малки им сядах на стол, да ги бия, като им въртна този сервис, тук сервис, бум, в другата маса. Това се ядоса. Майтап. Да. Защитник ли си бил или нападател на времето? Кой? Аз ли? Нападател. Нападател. Комплексен. Да, и браниш и нападател. Не минавам назад да се чувам и така от тук. На форхен на близка дистанция. Да. Ама без зъби или с глад и Глад. И дърпам така, с Бетина като миски. Да. Играл съм с антиспин. На едно от две състезания съм печелил. Той е много гален, това антиспин е по-гален от зъба. Да. Направо приползва топчета на негови. Супер плоско. Тук е 2-0, като ида между Собаша в чанта, с кърпата, сменя филките. Не гледат ли, бе? Не се сеща. Съдията не гледа ли филката, че е различна? Или той е дървото едно и също? Сега бе, какво да гледа сега? Той гледа играта, ако се обади оня да рече така и така, тогава може да се случи. Но време не се гледаха. Като почва матча, не се ли гледахте ракети тогава? Ето се гледате, аз почнах с една ракета, видя. А и после друга. После той не се усеща. 2-0, 2-1, 2-2 и 5-1 го прибрах на половината. Само че на време се ядосам, нарочно се ядосам. Челъм.
очевидно сега. Да. Удара с нормалната гума, бум вместо да става. После удара с забеца, бум до това. Или я забия, ако влезе. Сега виж сега ракетите им пресадите в един плик и като свърши гейма, ракетата на маста е на тайм-аут и вече не може. Това са национални. Да. Големите състезания. И сега при нас тук спокойно може да сменяш ракети и каквото си искаш. После бие се като ударя, дава фалт, си мислиш, примерно, ако не внимаваш в мрежа. Същото движение, но не е удар долу, не е удар отгоре. И тя върви това, той като че да отсече, подигне нагоре да ни навлезе. Тя става като плоска така. И го мачкам. Така и с Бетхен. Аз ги уча, деца да те не бе. Вие не сте ни показали. Казвал съм ви, гледайте. Тези деца тук след една година, ако тренират, ще станат перници. Това момченце с зъбите лъчо, как се казваш, дето играх аз с него. Това е много добро. Форхенда му е страшно. Лъчо, кърпата, лъчо. Лъчо, пасен, ще се сдухам за лъчо. Айде тройка. С гарнитура. Не играят ця сътрудника, опазани са големи. Имаш да паза една дърна филка. Как се водеше много ева. Без, това е за тънки такива. Без подложки, без подложки, без такова. С еднаква цветове от тук. Как се водеше тази филка, тя не може всеки на слава. Това е антиспин от всякъде. Да. Това е без подложка, без нищо, бах ти гумата. Да. Но те мъчат така. Да. За тях, като вземе я режа като такова. Трак. Барна. Бавно и укрутява топка. Барна. Барна ни. Така се водеше тази филка. Барна. Вие сте малки, ние почнахме късно да играем. Ние сме само смисъл. Да. Аз съм тренирал коезени, също халхабер съм снял от тенис на маса. Пък как съм падал аз от такава хилка. Ще боликат това нещо такова, не? Няма нищо пък, насреща пък падаш. Дърпам, докато ми избяга извън нас. Имаше един от Видин, Ичо. Колкото пъти играем малко, 3 на 2 падам. Победа 2 на 0, падам 3 на 2. Победа 2 на 0, падам. Ама викам, сега ще го убия. И почвам, той се сече, с антиспина и аз тоспина. 1, 2, 3, 5, 8, 10, 12, откачаше ми се това. Като река да пусна къса, тя права топка се дигне. Тя се дигне, той го изпуши. И той като мине с цяла ръка така. Шамар. Ще ме убие. И аз мисля да се взема сега на бекенда един антитоспин, един антиспин с едно дърво защитно и една по-бърза гума на форхенда. Деско вземи с зъб, майно го това антиспин. Не, зъба. Антиспина е по-добре, по-лесно ги окрутява. И може да теглиш с антиспина по-лесно. Той затова е антиспин, той убива бързината. И друго можеш да правиш лъжливи тоспини с него. То със зъба трудно се прави. Има един Роко Шумен, той играеше, сега казват, че си сменил друго гума. Роко, то съм учил това Роко. Два антиспина. Така. И реже така, ти си реже. И като ще да добие тя, пада така бавно, ама изненадващо. Стават, да. И това е едно изтегляне такова, че тя не дава фалса лъжливо. Това моята игра. Се лъзга по маста сам. Аз това днес, като съм с друга гума и затова не мога да я почувствам. И с друго дърво, обаче това ми е играта. Аз без фалс играя по-хубаво. И този ден много лошо тръгна. Много. Има шанс. Тук е сега игрите. 2-0. Кои игрите ли? Да. Игрите са 2-1 за нас. За вас. Тая е много важна. Да.
Да, биете ли ги... Става биете 3 на 1, после кой играе не знам. Във всички случаи ги биете 4 на 2 или 4 на 3. Четири на 3, тия контра са лоши. Контраматч е лош. Тогава вече нищо не се знае какво ще стане. Това ще играе съдята срещу вашия трети човек. Кой е, ти ли си? Май аз бях трети. Пак ли ти ще си играем? трети. Така може ли пак да играем? С него ли? Ти играеш с съдята? Да, играх. Нали го бих? Ние така поведахме два Да, неща. играеш с Симо. С Симо. Ма кой играе с Симо? Ти Аха, седма среща, ако се отиде до седма среща. аха. Той се обръща, чува какво говоря. Не. Те така са ги направили. Ще имаш втора ракета да играеш срещу тебе. Аха. И трета ракета, видиш ли? Да, чалъм. Значи Тактика. тук трябва да се реши. Защото ако биете двойка, ставате 3 на 1 и после Мишо, Митко или Мишо играе с това. Значи тук ни е нарисувана работа, само да вземат двойките. Двойката е Победата е в най-важна. кърпа вързана, да. Двойката е най-важна, да. Да. Така, почти във всички случаи на смесени двойки, това на двойките, двойката е най-важна. Па ние винаги подценяваме двойки. Като среща. Ще го направи това сервис. Тук е шапни, отиваме страни. Не, то спин... Нещо много бърза да напада, бе. Види, той има такъв хубав този. Защо не го пробва по време на играта да го прави този тост? Форхенда. Само прави драйвови всичкото мрежата. Ако от малък свикна да прави драйв и сега Навик. пъти му разправям да Ма тя няма подготвена той да блъска. Тя не иска, тя Ниска топка, и върши без стата. долно въртене. Да. Той трябва да направи изтегляне. Да. Нали правиш Да, да разлика? може да се повдигне топка. Да. Изтеглянето е... Без това се чуя. То спина е с повече въртене, изтеглянето е с по-малко въртене, нали, той прави. но получава дъга да излезе. Да има дъга. И така криви излиза се в този край. Ако се направи другия диагонал, ще стане или по правата. Да. Защото се получава... Обратен такъв, обратно. Да. Сега с беден удари така се получава, а се от тук и отива. Развива въртенето така. Да, и масата става по-дълга Да. и няма да излезе на... Да. Защото масата, диагонала, е по-дълга и с по-дълга толкова, отколкото по правата. Да. А след това им го приказваме на малките. Те професионалисти като играят само диагоналите. Форхенд диагонал, бекхенд диагонал. Така играят. Повече скорост и повече въртение. Да, всичко. именно. Имаш време да замахнеш. Пускаш ръката, да, и заминава. Иначе нямаш време. Много са рядко тия, които с бетхен, браво, които с бетхен надделяват. Повечето са с форхенд. Да. Бетхен са прият от дългия, как се казваш, Овчаров. не. Калдерано да не е? От нашите? Не от нашите. Това... Сега ще го кажа. Каква народност е? Каква националност? Тия там Русия, Молдова, не Молдова. Данието Самсонов. Самсонов. Самсона, да. Ама той подлага, той много на блок играе. Да. Браво. Той Валнер го определя като най-добре защитник за неговите времена. На Самсонов. Хубав е, той е там. Самсонов, той играеше едно време, почти цялата 70% играеше На блок. с Бетхен. Да. И Движи се ама цялата маса. сега един път го гледах, почнал и с форхен да... Той е вече на каква възраст, той е нормално. На възраст. И пак от време на време ги би китайците. Харимото е бетхенд играч той. Той само на бетхенд играе. Колко са равни Не са? мога да видя от тук равни ли? Колко топки са губят. Мишо пак прави така. Върни да само Митко ще нападне бекенда, ма суверен да иска. Той Митко винаги е суверен на бетхенд. Хубаво, че сега той иска. Браво. Ако не ви беше само Да, слушаш. припирам. Сега се къде е сега?
браво е. Браво. Това е от къв съм така.